Скъпи приятели, здравейте! Аз съм Стефан Антонов, а вие гледате нещо, което е на път да стане традиция, именно колаборацията между подкаста Кажи речи, подкаст на Тома Райков и моят "Всичко опира до пари". И днеска темата ще бъде нещо, за което Тома се сети и ме покани, без да съм очаквал да имаме подобен разговор. Аз си мислех да му предложа други теми, но между времето той ме изпревари. Сега давам думата на него да направя анонса какво може да очаквате в днешното издание. Те евентуални зрители, чухте Стефан. Аз днеска няколко пъти го обърках, докато търсех в месенджер с Антон, директно тръгнах да пиша. Но наскоро се направиха много материали в нашия интернет, нашето YouTube пространство, са свързани с КТБ. И аз като чуя някакви неща, които са малко съмнителни по тема, с която не съм запознат и свързано с финансите. И ти си ми човека, на който знаеш, че звъня. На тебе ти звънах, когато стана въпрос за Асен. Асен ли беше? Василев? И той и за него, но по Да, но тогава така започнаха тия колаборации все пак. Да. Нали, и сега просто отново аз съм фрустриран и не знам, излезе един филм на Любо Жечев, който искам да те накарах да гледаш, за да си извадиш бележки по него до някъде, нали, за да разясниш и да дадеш контекст, както каза ти, на какво се случило с тази банка. И как би започнал? Накратко, нещо като контекст за цялата информация и манипулации, които циркулират около КТБ в българоязичното YouTube пространство, и нека шоуто започне сега. Тома, на разположение съм за въпросите. Как е създадена тази банка, че да се стигне до това нещо, до което се развила? В което се развила? Тази банка, както казват в филма на Любо Жечев, е била част от българска външно-търговска банка, която днес носи името Unicredit Bullbank. Тя е обособена и продадена извадена от актива на Bullbank преди Bullbank да бъде приватизирана. И, както става ясно, е продадена на 10 офшорки или там 11, всяка с дял от по 9,99%, която да държи от капитала, за да се избегне регулативното изискване да се знае всеки акционер, който държи поне 10% нагоре. И тук всъщност е един от първите пропуски във филма на господин Жечев, защото не може толкова леко да се подмине този факт, както се подминава там. Там се казва едва ли не, че да продадеш банков лиценз на 10 офшорки, всяка обаче, която се държи да има 0,1% под прага за оповестяване, е проблем на растежа. Не, това не е проблем на растежа. Това е част от бандитския дизайн на приватизация, който беше заложен за някои от ключовите активи в българската икономика. И в крайна сметка, след като сме имали фалит на банки в средата на 90-те, който беше последван от банкова, финансова и монетарна криза през 1996 и 1997 година. Един от основните уроци, които се извличат, е, че на банковия ни пазар не трябва да бъдат допускани случайни играчи, които нямат необходимата висота да бъдат собственици на банки и да осъществяват банков бизнес, а това се случва именно чрез издаване на банкови лицензии. И в крайна сметка това повишава цената страшно много на вече издадените банкови лицензии, когато те могат да се придобият, било то в процедура по несъстоятелност или в приватизационна сделка, както се случва. И от тук започва как така може да продадеш банков лиценз на 10 офшорки,
които имат точно толкова дял, колкото да не се наложи да се показва кой стои зад тях. Това е, т.е. опитвам да кажа, че ако ти си имал мъдростта от 96-7 година, че не можеш да допускаш случайни играчи на банковия си пазар и през 2000-та година решиш да допуснеш подобно нещо, значи това означава, че или си глупав, или си движен от някакви зависимости или корупция. И точно това се случва, че с самата приватизация на Корпоративна търговска банка, тя е нещо като порочно зачатие за всички останали неща, които се случват. Тази банка е създадена от политическата корупция и си отиде заради политическата корупция. И добре, те просто са създали нещо от миналото, за да си оправят версиите след създаването на тези правила, за които говориш, които са избегнати чрез тия офшорки, да притежават 99%. Не е да си оправят версиите, а за да вървят за напред неща. Една банка може да помогне много и както виждаме в случая с самата Корпоративна търговска банка, тя може дори да се превърне в личен инвестиционен фонд на своя мажоритарен собственик. И затова тя е ценна и всяка една банка отваря страшно много бизнес възможности. Но тези бизнес възможности, за да бъдат предоставени на конкретна личност от една управляваща партия, която има пълно мнозинство към този момент, не може да се случи това нещо без да имало някаква предварителна оговорка. Също така тази партия губи изборите през 2001 година. На власт идва нова управленска конфигурация между НДСВ и ДПС. След това през 2005 пак тройната коалиция НДСВ, ДПС и БСП. След това идват ГЕРБ. Тази банка, която е създадена в следствие на политическа корупция, трябва да се интегрира в нещо. И ако не следва логиката на други български банки, т.е. банки, които имат собственост в България, български лица, те да се интегрират в някаква по-голяма икономическа група, тази банка има път пред себе си или да съществува като бутикова банка. Бутикова банка е такава, която няма клонова мрежа, има един-два офиса, намира си няколко VIP клиента, успява да им конструира на тях финансови решения за тяхната свободна ликвидност или за бизнесите, които имат. Това е единият път, по който може да се върви. Другият път, по който може да се върви, е тя да бъде инвестиционна банка и третия път е да бъде търговска банка. Корпоративна търговска банка избира някакъв хибрид. Тръгва като такава бутикова банка, даже през 2005 година, когато решават да се разраснат, все още опитат да се позиционират като банка за богати и за големи бизнеси. И тогава имаше реклама, пак с всеядния откръм реклами, Христо Стоичков, жонглираше с някаква квитанцийка, там листче хартия в офиса, накрая алгоритмата влезна в кошчето за буклук и там тогава се казваше: елате при нас след петия си милион. Под 5 милиона не ги поглеждаме, нали? Над 5 милиона вече сте добре дошли. И в един момент тази банка никой не знае. Всъщност най-вероятно банков надзор, политици, всичко, които, нали, банковия сектор са наясно с нейният бизнес, но като цяло широката общественост не се вълнува, защото който, нали, няма 5 милион и тази банка, докато е някаква малка с относително малко тегло, в крайна сметка остава под радара дълго време, но в един момент започва да се разраства много по-бързо от темповете, с които се разраства като цяло банковия сектор и отделните банки на пазара ни. Тя започва да ги изпреварва много и тогава всъщност се вижда, че ако някога български холдинги са се организирали така, че да имат банка, всъщност тази банка и така те интегрират банката в своята бизнес стратегия. Всъщност при КТБ получаваме банка, чието собственик покрай банката опитва да си създаде икономическа група от предприятия
и започва да финансира с кредити от банката сливания и придобивания на фирми в размери, които значително надвишават размера, който по регулация е позволен на експозиции към свързани лица с собствениците на банките. Те може да бъдат не повече от 25% от капитала на банката, ако не се лъжа, и не повече от 10% от капитала на банката към конкретна кредитна експозиция. Тези прагове в КТБ са многократно надскочени в пъти и всичките предприятия, с които те се гордеят, нейните бивши менеджери и собственици, че те са били първокласни длъжници, страхотни предприятия и така нататък. Може и така да е, но в крайна сметка надскочени са лимитите колко може да се инвестира и второ, самите инвестиции са направени по много порочен начин. Отпускат се заеми на едни фирми, които фирми придобиват тези предприятия или пък основават и придобиват други фирми, на които преотдават парите от КТБ, за да придобие въпросните предприятия. Те казват, това е много стандартна бизнес практика, така наречените Special Purpose Vehicle или SPV, или пък на български да го поясним, т.е. това е нещо като компания с специална цел. Нейната работа е, основана е тая компания да се захрани с ликвидност и след това тя да използва тази ликвидност с специалната цел да изпълни някаква специална цел, именно да придобие някакъв бизнес. И тук вече започва порочността, като ще те оставя на тебе малко да питаш, да не отекчавам публиката и аз съм подготвен да обясня къде е порочността и така нататък. Добре, къде е поръчността? Да. Дадохме почивка на публиката. Сега, къде е порочността? Когато ти отпуснеш заем... Извинявай. Аз, докато се обясняваше преди това, се сетих за примера, който даде за как се развива тази банка и как се създава. Сетих за тимстарите в САЩ, които се твърди, синдиката на тимстарите, които са шофьорите на камиони, на тирове, които са събрали парите в един синдикат, който след това мафията го използва да си построи Вегас. Това ми е непознато. Мафията използва синдиката на тимстарите и техния ресурс, за да си инвестира да си развива всякакви бизнеси. За да осигури легален източник на средства. Взима заеми. Да. И така. Не знаех. Благодаря. За поръчността. Той Лас Вегас, като си говорим там, популярната представа, че е създаден върху усилията на Бърси Силио, или в кръстника неговият кино аналог Модрин, то си изглежда като SPV, което много е надраснало вече своите... Но както и да се върнем. Сега, имаш едно юридическо лице, на което банката отпуска кредит. То дава тези пари на друго юридическо лице. Те са и двете SPV-та. И това юридическо лице придобива някаква фирма с парите, които е взело на заем от предишното юридическо лице, а то пък е взело на заем от банката. Банката има като залог, защото тя не може да отпусне необезпечен заем в голям размер, има залог това предприятие, първото SPV. Буквално се казва залог на търговско предприятие. Търговското предприятие едно преотпуска парите на търговското на предприятие с специална цел 2, и то пък залага себе си отново залог на търговско предприятие в полза на SPV 1. Обаче банката, която отпуска заема, тя има залог на търговско предприятие, което е приело залог от друго търговско предприятие, което пък притежава великите компании, които са, примерно Viva.com или Булгартабак, или за които може да стане дума. Огромният проблем е, че не са заложени самите тези големите фирми, с които те се гордеят. А са заложени фирмите собственици. И когато ти приемеш за залог фирмата собственик на въпросната компания, която след това е придобита с пари на заем от фирмата собственика, не директно с банковият заем, това означава, че
при първия момент, в който стане някаква жега, политически натиски или така нататък, например, това SPV, то е длъжник на банката и банката може да го придобие, но директора на това SPV моментално може да подаде сигнал и това второто SPV да продаде на трето SPV предприятието, да го даде. И ако банката си потърси парите, взима това предприятие, той е собственик на това предприятие, обаче то вече е продало Viva.com, да кажем, хубавата фирма, на трето предприятие и в крайна сметка ти си дал 200 милиона, примерно, за придобиване на БТК, но накрая си оставаш с две празни юридически лица, които нямат собственик над БТК. И тук много често се случва, че когато ти действаш по този начин като инвестиционен фонд, ти даш пари на заем на една фирма, тя на друга фирма и започва да се връщат. Обратно, ти извличаш печалба някаква от предприятието, тази печалба по веригата се връща към банката. Обаче, ако тази печалба се връща, не е достатъчна да изплати заема така, както е отпуснат по първоначални условия, ти започваш в някакъв момент да усещаш, че този заем не се събира с темпа, с който очакваш. Ще те подгонят аудиторите първо, ще изразят съмнение за качеството на заема, дали можеш да си го получиш в срока, в който си го казал. Може да те подгони БНБ по същия начин и ти тогава правиш още една трета или четвърта фирма, прехвърляш парите на нея, пак с заем. То, между другото, тя пък плаща на третата фирма, която плаща на втората, която плаща на първата и банката с парите, които е дала на четвъртата фирма да придобие БТК, по веригата си прибира парите обратно. И в един момент се оказва, че имаш отново заем в същия размер, отпуснат на трета или на четвърта фирма, който обаче тази трета или четвърта фирма има месеци и години наред, в който да обслужа заема, преди да светне отново тук в счетоводството по такива, каквито са критериите за оценка на активите, че заема не се връща като хората и трябва да направиш някаква провизия. И тази схема се случва с една фирма, с две фирми, с три фирми. Нямаш никакъв проблем да придобиеш за втори, за трети път, защото те парите са в една затворена система. Само се прехвърля собствеността върху стратегическите активи от едно юридическо лице на друго юридическо лице, но така или иначе банката в нито един момент няма директна възможност да си запорира истинският актив, този, който носи истинската стойност, да го запорира като обезпечение в полза на собствения заем. И това не може да се случи, ако не си го замислял да се случи. Например, ще дам такъв пример, че една друга банка, пак ще започна малко отдалеч, в банките компютрите се амортизират много бързо. В рамките на 1-2 години ти трябва да смениш един компютър с друг. Защото се смята, че софтуера, хардуера и така нататък винаги трябва да са на най-високото ниво. И понеже ти много бързо сменяш компютрите, например в едно полицейско управление в един средно голям град, където полицията, то даже и в София полицията мизерса с скапани стари компютри, шефа по корпоративна сигурност и бизнес разузнаване на една банка може да дари компютри на въпросното полицейско управление в един град и да му каже неофициално дръж под око еди кой си бизнесмен, да не вземе да разпродава бизнесите, които са наше обезпечение. И това го правят мъдрите банки, които знаят, че като приемеш, дадеш заем на някаква фирма с залог на търговско предприятие, тя няма да тръгне да разпродава и да си съсипва бизнеса, включително по този начин ти може да държиш. Аз знам, че това се е случвало. Затова го разказвам като история. Mm-hmm. И всяка една банка мисли как да увеличи своя инструментариум за надзор, контрол и намаляване на риска. И намаляване на риска, т.е. подсигуряване на възможността да си осребри или обезпечи вземането, а при КТБ е точно обратното. Там контрола върху скъпите активи, така наречените предприятия, с които те се гордеят, както през 2014 година, през януари или през февруари, Цветан Василев даде интервю за едно австрийско издание и каза,
ние контролираме 25% от икономиката, цитирам по памет, т.е. предприятия, които произвеждат 25% от брутния вътрешен продукт. Тези предприятия по някаква причина са много добре контролирани като собственост от SPV-тата, но самата банка няма контрол над предприятията. Тя има контрол над някои от юридическите лица по веригата. И това нещо в крайна сметка означава, че той е успял да придобие в качеството си на инвеститор някой от собствениците на КТБ, и да така ще кажа някой от собствениците на КТБ, да не ме преследва един конкретен, е успял да придобие влияние, контрол самите предприятия, обаче е скъсал връзката с това банката да може да си ги прибере. Защо се прави това? Това е защото ако му атакуват банката, той ще си запази бизнесите. Обратно обаче се получава, това е което може да се направи от перспективата на някакво такова, някой, който, например, идва от чужбина, някакъв политически изследовател, икономически изследовател, че всъщност ако тук по веригата някой от тези поставените лица, които са собственици на SPV-тата, ако притиснеш и му кажеш, ти сега ще продадеш пък вече на съвсем друга икономическа група, и тогава банката увисва без ключовия актив, за който си отпуснала парите, а и някой от собствениците на банката си е останал без предприятието, което е придобил с кредити от банката. И в крайна сметка, когато говорят, че как е могло да се ограби банката, става дума, че голяма част от тези бизнеси, които са придобивани с кредити от банката, но по линията на някакви дъщерни фирми SPV-та, в крайна сметка се е скъсала веригата. От един момент нататък SPV-тата са допуснали това нещо да се продаде на нови юридически лица, които нямат връзка с КТБ и с първоначалният акционер на КТБ, но това нещо е станало, защото още в самото начало банката не се е погрижила тия неща да си ги съхрани като директно обезпечение. Но то пък така изглежда, че идеята на самата банка да е точно това, тя просто да отдава едни заеми, които евентуално някога ще се върнат на доверие. На теория винаги банката дава заеми, които ще се върнат, защото има доверие на длъжника. Не, тук идеята е, че ще има някаква измама, но че тук ще се поддържа самата банка като институция, за да поддържа този кръговрат на инвестиции. То за това всъщност в един момент започват държавните фирми да държат парите си в корпоративна търговска банка. Нали? Изниква скандала през 2009-2010 година, че ако не се лъжа, малко над 30% от свободната ликвидност на държавните фирми е държана, т.е. близо 1/3 от парите е държана само в една банка, в корпоративна търговска банка. И останалите 2/3 са разпределени между всичките останали банки. Тук има нещо много интересно. 2008 година, до 2008 година, между 2000-та и 2008 година, когато е истинския ръст на банковия бизнес в България, тогава всяка чуждестранна банкова група горе-долу си придобива банка у нас. И тя какво прави? Тя привлича депозити на някакъв процент от своите клиенти, било то в Австрия, Италия, Франция или Германия, която е банката, или Гърция. Преотдава го на своята дъщерна банка в България, която го преотдава с още 3-4% по-висока лихва на българските клиенти, които са готови да приемат да плащат примерно 6-7% лихва по заемите си, защото сме икономика, която току-що се изправила на краката си и те печелят от това, че тук примерно на 2%, ако тук в Италия или в Австрия или в Франция или в Гърция на хората по депозитите им даваш 2%, а отпускаш заема при 3%, максимум 4%, тук да отпуснеш заема при 6 и при 7% лихва е много по-висока норма на печалбата. И затова в България се изсипват огромни пари под формата на вътрешно фирмен кредит и увеличение на капитала от чуждестранните банки майки към дъщерните им банки в България. Това се случва до 2008 година. Даже тогава идва световната финансова криза. На 14 септември
моят рожден ден, 2008 година, в неделя, се решава, че няма да спасяват Lehman Brothers на събрание на Федералния резерв и Американското финансово министерство, Treasury Department of Treasury, решат, че няма да спасяват Lehman Brothers. И на следващия ден вече започва световната финансова криза, ама те ако Lehman Brothers са фалирали, дали други не са пред фалит, ако те са фалирали или са пред фалит, ние трябва, общо взето, когато банките имат свободна ликвидност, те си ги преотдават всяка вечер на така наречените overnight депозити, да им носят някаква лихва за през вечерта. Тя е много по-ниска, в сравнение с лихва, колкото примерно от стандартен заем за 1 или 2 години, но пак правят някакви мънички микропарички на свободната си ликвидност и изведнъж пресъхват overnight пазарите. Ефектът насам на изток е, че когато западните банки не са сигурни от тук нататък колко от техните длъжници в Западна Европа ще могат да си обслужат заемите, започват да се притесняват и колко от длъжниците в България ще могат да си обслужат заемите и спират да превеждат пари към дъщерните си банки. Аз познавам един банкер, който разказва, вика, на 12 септември, петък, поискахме да ни удвоят годишния си лимит, по който да ни дадат да преотдаваме в България, защото имахме достатъчно търсене на кредит. И изведнъж в понеделник ли казаха, оправите се, ние вече нямаме пари, които да превеждаме. Пресъхва източника на ликвидност към българския банков пазар. Пресъхва овернайт пазара на депозити. Междубанковия пазар пресъхва. Вече те се чудят кой може да е следващия. Както се чудят в Съединените щати, както започват да се чудят в Западна Европа, в България не се чудят кой може да е следващия, защото не е изгорял нито един, ама започват да се чудят дали някой при нас не е така. И в този момент, в който те се притеснят дали някой между тях не е зле, много важни стават парите на държавните фирми. Вече банките майки не превеждат пари на изток, но държавните фирми имат свежа ликвидност и е много важно тази свежа ликвидност къде ще попадне. И точно насочването на 1/3 от тази свежа ликвидност в банка, която е на 9-то или на 10-то място по активи, започва да буди въпроси. Как така, когато всички други банки са гладни за ликвидност, когато са взимали, когато са действали благоразумно да действат като кредитори, а не като инвеститори и като инвестиционни фондове да инвестират в придобиване на компании и предприятия за себе си, една малка банка изведнъж се оказа, че обира 1/3 от ликвидността на държавните фирми и даже не я използва за стандартно кредитиране на мене, на тебе, дори на всеки след 5 милион, а конкретно на бизнеси на акционери в тази банка. И всъщност тук опира въпроса до това, че държавните фирми се превръщат в ключов ресурс за разрастване на банковата дейност и те приоритетно се насочат към една банка, чието мениджмънт пък приоритетно гледа да финансира придобивания на един от своите акционери, а не да разпределя кредитния си портфел към всички сектори и към длъжници и компании от всякакви сектори. Значи самото КТБ си е било инструмент за финансова измама, корупция. Нали, използвала се самата банка, за да се чрез държавата да се обогатяват определени хора. Горе-долу, точно това се случва. Никой не го отрича това. Никой не го отрича. Въпросът е малко по-внимателно трябва да боравим с това, когато вече опитаме да конкретизираме с лични данни подолга в изречението, но точно това се случва. Един път са пари на хора, които са вкарали депозити. Да. Втори път са пари на държавата, която уж би трябвало да ги е дава тия пари, за да те да взимат някаква лихва и да приемат растеж. Те са... В началото... Всъщност, било ли от гледна точка на инвестиция от страна на държавата, било ли е меродавно като инвестиция? Естествено, че не е меродавно. Първо... Нямам предвид... Ако съзнателно дали от гледна точка на документация, която КТБ може да представи пред държавата, изглеждало ли е като адекватна инвестиция това нещо? По-скоро не.
По-скоро не, защото има значение. Да, нормално е да си държиш свободните пари в банка, а не в сейфове в своя фирмен офис. Мгм. Оттам нататък обаче да си държиш всичките пари в една банка, при положение, че само първите 100 хиляди лева, първите тогава бяха 50 хиляди. В момента са вече в момента 100 хиляди, нали, 100 хиляди лева са гарантирани на 100 хиляди евро, което е 196 хиляди лева, са на 100% гарантирани. Всичко отгоре, ако не е гарантирано фонда за гарантиране на влоговете, повече от естествено собственика на тази ликвидност да диверсифицира в колко кошници си разпределя яйцата. И това, че ти държиш само в една кошница, трябва да светват червени лампи. Трябва да светват червени лампи и ако ти, примерно, си заделил някакви дълги пари, за които знаеш, че няма да ти трябва в продължение на година, да ги държиш по разплащателна сметка, която ти носи пъти по-ниска лихва, отколкото един срочен депозит, което също се е случвало, изникват тези въпроси. Защо, например, банката не е плащала достатъчно на тези фирми? Не, то е обратния въпрос. Защо фирмите не са искали срочни депозити за по-дългите си пари, а са ги оставили на разплащателна сметка, по която КТБ да плаща възможно най-ниската лихва. Но това се виждало, това е трябвало с много задълбочен поглед да се хване. И затова се случва, когато процесът вече е набрал скорост и когато щетата е на лице. И тук искам да поправя нещо. Тоест, да, растат депозитите на физическите лица в Корпоративна търговска банка, но растат несъразмерно с ресурса на държавните фирми. Истинският растеж на средства на физически лица в Корпоративна търговска банка започва в 2011-2012 година, ускорява се и достига пик в 2013 и първите 3 месеца на 2014 година. И защо се случва това? Случва се, защото се оказа, че КТБ не е водила тая политика с SPV-та да придобива бизнеси, преди да дойде управлението на ГЕРБ през 2009 година. Този бизнес започва да се разраса между 2009 и 2013 година и тогава и трябва база от ликвидност, за да отпуска кредитите. 1 и 2. Особено нарастват активите през 2013 и през 2014 година по причина, че и тук пак малко ще направя дълга история. Още през 2009 година, когато изниква възмущението, че се държат парите на държавни фирми в КТБ, има призиви да се направи диверсификация, да се задължат държавните фирми да държат не повече от 25% от парите си. И тогава Симеон Дянков, който е вице-премиер по икономическите въпроси и министър на финансите, издава един наръчник с препоръки как да се управляват парите на държавните фирми и се казва, трябва да се диверсифицира, обаче това са препоръки, те не са задължителни. Демек, аз казвам какво трябва да се прави, ама вие ако искате не го правете. И 2013 година, когато пада правителството на ГЕРБ, тогава е служебното правителство на Марин Райков и тогава служебният министър на финансите разписва подобни правила, само че ги прави задължителни. Проекта на постановление, самото постановление прави задължително банките да държат не повече от държавните фирми да държат не повече от 25% от ликвидността си в КТБ. В една конкретна банка, която и да е тя. 25% тук, в други 3 банки ще останат останалите 75% ще разпределят. И тогава това постановление е подготвена черновата му в Министерство на финансите. Предлага се на Министерство на икономиката да се подпише, защото то е собственик на основната част от държавните фирми. Министъра на икономиката не подписва проекта на това постановление и не присъства на заседанието на Министерски съвет, когато се приема постановлението. А министър на икономиката в това служебно правителство е Асен Василев. И в крайна сметка заслугата е на финансовият министър Калин Христов за това, че
подготвя това споразумение като текст и в крайна сметка то се провира и се официализира. И в този момент, когато, както казват, в тази банка имало, ако не се лъжа, в този момент 1,7 милиона лева пари на държавните фирми. И ако си представим, че 3/4 от тези пари трябва да се извадят в срок от 1 година, в който предприятията трябва да си диверсифицират, да си намерят други банки, КТБ се нуждае на мястото на този 1,2 милиард да намери друг 1,2 милиард. И тогава започва истинското разрастване на депозитите на физически лица. Под 5 милиона вече. Да, с високите лихви от по 6, 7, 8% започват да се предлагат. Тук трябва да кажем, че тогава имаше опит КТБ да придобие най-големия пенсионен фонд доверие, при който примерно на 1 милион и 200 хиляди работещи българи всеки месец вноската им за втора пенсия да отива в КТБ. И това не се допусна. И като не се допусна, айде тогава по 6-7-8% лихви за депозитите. Аз имам един чичо, приятел на баща ми, който ме попита, КТБ предлагат изгодни лихви, ти какво мислиш? Аз му казах, че виж сега, тази банка ще бъде стабилна точно толкова, колкото правителството, което управлява, иска тя да бъде стабилна. Ако ти си мислиш, че можеш тук за 1-2 години на срочен депозит да изкараш малко повече лихва, докато се изтегли срока на депозита, отколкото в друга банка, най-вероятно няма да загубиш, ако вложиш под 100 000 евро, което е размера на гарантирания депозит. Поне знаеш, че ако банката фалира в тия 2 години, ще си получиш главницата без лихвата, но тая банка да знаеш, че аз само го казвам, тая банка да знаеш, че ще е стабилна само толкова, колкото правителствата искат. Този разговор го водим през есента на 2013 или през януари 2014. И той каза, айде ще ги внеса парите и даже му бях нещо като бодигард. Той си ги изтегли от едната банка, за да ги внесе в КТБ. И не ми харесваше това, но поне знаех, че са в рамките на гарантираните депозити и за това нещо бях спокоен, че поне главницата няма да се загуби. Но аз бях лично му казах, банка, която дига лихвите много над пазарните лихви, е банка с ликвидни проблеми, която търси ликвидност, която от някъде е загубила или от изтеглянето, или от това, че не влизат в достатъчен обем и скорост отчисления от страхотните активи, които са придобити. И тук всички казват, че Цветан Василев се е скарал с Делян Пеевски някъде през януари или през февруари 2014 година. Но има един по-дълбок нюанс, който показва, че всъщност служебното правителство, когато налага на банките да диверсифицират, тогава КТБ разбира, че няма 100% политическа подкрепа зад гърба си. И тогава започва да се инвестира пък в създаването на партията на Николай Бареков. И Цветан Василев решава, че освен... Цветан Василев решава, че освен банка, която да чрез кредитната си дейност всъщност да финансира инвестиции в юридически лица и страхотни фирми, гордост на българската икономика, трябва да получи подкрепа и политическа и в крайна сметка от КТБ започват да се насочат ресурси към създаване на чисто нова партия. И тук вече общо взето влизаме, анализа вече става малко политологически. Значи, представете си, че имате политическа класа, която политическа класа е забъркала перфектната буря за една банка. Една банка вследствие на политическа корупция става опасна, първо защото тази банка не се управлява качествено, второ защото тази банка се защитава, е под протекции и изведнъж някой от акционерите на тази банка решава да стане противник на политическата класа. И
естествено е, че тази политическа класа няма да му го прости. И сега тук започваме да говориме за това, ама ние сме Европейския съюз, ама сме 21 век, ама сме върховенство на закона, ама как така? И тук аз трябва да призная, че нещата стават грозно и не по разписанията на закона, само че Не по най-добрите европейски практики. Но пак трябва да държим сметка за страшно много отклонения от най-добрите европейски практики. Първо ще върна, че още в древна Елада е измислено понятието остракиране. Там древните гърци са смятали, че когато някой олигарх стане твърде мощен, трябва да го отстранят от полиса за няколко години, за да може с влиянието си да стане император или диктатор на този полис. Тоест, осъзнаването, че един олигарх е твърде опасен за народа и за държавната структура, е на няколко хиляди години. И тук трябва да си зададем въпроса, ако една банка под давлението на един акционер е нарушавала законите и банковите регулации да финансира неговите придобивания и се превърнала в инвестиционен фонд на един акционер от тази банка, и този акционер реши, освен да използва икономическата мощ, която е придобита в нарушение на банковите регулации и закони, за да придобие политическа мощ, това не трябва ли да бие сигнал на обществото, че се задейства точно най-опасност, за която древните атиняни са имали мъдрост да се пазят, а ние в 21 век не трябва ли да се пазим от този риск? И сега започваме да казваме, нека да стане по закон, да стане хубаво, да стане гладко. Само че как да стане по закон, след като управителя на Българска народна банка пее с един акционер на Корпоративна търговска банка, назад Моме Калино на някакъв банкет. Предполагаемо с спиртни напитки. И как да стане, след като в продължение на години надзорът на Българска народна банка, началникът на ревизионният екип, който е отговарял за надзора на тази банка, е станал вече подуправител на Централната банка и всъщност двете звена, които трябва да подгонят тази банка и да кажат, нещата при вас не са както трябва, всъщност единият човек е станал подуправител, защото 5 години е гледал какво се случва в тази банка и не е бил камбаната. Управителя на банката, на Централната ни банка, пее с песни с акционера на КТБ. В крайна сметка ти виждаш, а пък управителя на Централната ни банка Иван Искров, както и подуправителите се избират от Народното събрание, от политическата класа, която на този момент все още е стояла зад акционера на КТБ. Всъщност ти разбираш, че не можеш да подкараш онази верига от събития, които в нормалната държава да доведат до корективни действия. Ако Централната ти банка не може да каже, че в тази банка има проблеми, тези проблеми да се оценят. След като тия проблеми се оценят, да се предприемат действия, които може да се ограничат в рамките на банката с пари на акционерите, или да изискат правителствена интервенция, или да изискат някаква друга процедура, ако ти това не можеш да го задействаш в Централната си банка, общо взето изниква въпроса, ще стоиш ли на едно място или ще задействаш процедурата по някакъв грозен начин. И грозният начин е това, което наблюдаваме. Както казват, пращат се хора да стоят, да пушат цигари пред КТБ, само да се създава впечатление, че има тегляне на депозити. Говори се, че един акционер на КТБ опитал да поръча убийството на Делян Пеевски. Говори се това, говори се онова. Влизат барети в един от офисите на КТБ и в крайна сметка, както се казва в нашата народна поговорка, муха и банка се убиват с вестник, т.е. създаваш паника, мултиплицираш я през медиите, караш хората да си теглят пари и банката остава на колене. Нали? Това се случва. Вместо да се случи по цивилизования начин. Да имаш
една независима централна банка, която да хване нередностите, като хване нередностите, да започнат да мислят как да се направят корективните действия. Но ако това звено тук по веригата е пробито, имаш вече алтернативата или да му направиш по страничен грозен начин, или да не правиш нищо. И както тогава интервюрах един човек, важен от правителството, и той ми каза: спри диктофона, и вика, това беше в началото още на разрастването на банката, и вика, нали знаеш, че ако коя си банка фалира, ще имаме много по-голям проблем, отколкото ако КТБ фалира, защото КТБ има само колко си пари извън парите на държавните фирми. Да ме няма никакъв проблем. И след това ми даде вече политическият отговор за пред хората на интервюто. И само че тази банка няколко години по-късно вече почти стана системна банка. Да обясним за публиката, ако не знае. Системна банка или статут на системна банка е когато една банка стане толкова голяма, че нейните проблеми са способни да разклатят цялата банкова система. Как става това? Ако фалира една банка, започваш да се чудиш дали и другите банки. Ако фалира най-малката банка на пазара, никой няма да забележи. Обаче ако фалира една от най-големите 5 банки, ще забележат хората. И аз смятам, че това беше последния момент, в който КТБ можеше да бъде обезвредена, макар и по грозен начин, преди да стане наистина системна банка, това, което в Америка наричат too big to fail, и да не смеят да й посегнат след това. Защото цената би била много по-висока. И сега тук трябва да кажем някои неща. 2009 ГЕРБ идват на власт. В преизпълнение на мандата си управителя на БНБ Иван Искров е преизбран за управител на БНБ през 2009 през пролета от тройната коалиция. ГЕРБ казват: не може това да ти в преизпълнен мандат в последните си дни, т.е. преди да му изтече мандата на Иван Искров, те го преизбират. Те казват: не може това, идват на власт и август 2009 година те отменят избора на Иван Искров за управител на БНБ и същия ден го избират за управител на БНБ. Какъв може да бъде извода? Че Иван Искров най-вероятно е обещал, се е заклел образно казано в лоялност към новата власт. И затова, ако има регулаторни пропуски в Корпоративна търговска банка, които да са допуснали лоши практики да създадат проблемите на тая банка, но те да се заметат под килима, всъщност това става от управление на БНБ, което е избрано от ГЕРБ. И даже през 2009 или през 2010 или през 2011 година го питат пак Борисов за... А тогава, между другото, другите банки казват: чакайте, на нас също ни трябва ликвидност. Как така всички пари ще бъдат в КТБ? Другите банки питат: защо няма при нас? Има такъв натиск. Но Бойко Борисов дава едно интервю тогава пред Труд или пред 24 часа и казва: ако изтеглим парите на държавните фирми от КТБ, тя ще фалира и ще повлече цялата система. И т.е. ние виждаме, че 3 години по-късно точно този риск води до изтегляне на парите и проблемът е предотвратен. Но ГЕРБ под управлението на Борисов решават да не действат превантивно още в самото начало и в резултат се стига до това, че, например, тази разследващата компания, която се наема от Фонда за гарантиране на влоговете през 2015 година, Алис Партнърс, сега казва, че разграбването на КТБ, т.е. отпускането на кредити за на дружества със специална цел, които да придобиват златни компании, нали, отличници на българската икономика, но по начин, по който банката да не запазва контрола върху тези като директно обезпечение, всъщност се случва от 2009-10 до 2013 година, точно при първото управление на ГЕРБ. Не се случва преди това, случва се при ГЕРБ. И пак казвам, може да е грозно, но когато политическата класа е създала зависима централна банка, която не иска да действа за решаване на проблема,
Дилемата е или да го направиш по грозния начин, или да си отглеждаш още по-голям проблем. Добре, и каквото Франкенщайн, доктор Франкенщайн е убил чудовището, което сам е сътворил, нали? По-скоро чудо. Ами, тук има елементи на все едно да кажем, че боговете възстават срещу титаните, нали, срещу своите създатели, или пък, че Франкенщайн се възстава срещу своя доктор Франкенщайн, защото в крайна сметка Да, то Франкенщайн чудовището, да. Малко се оплитат нещата. Нали, аз не обичам такива художествени обяснения, защото винаги може критичната публика да хване неточност, но тук се говори в крайна сметка, за това, че банката е била здрава и се е посегнало. Но била ли е наистина здрава банката? Тук се разминават оценките. Да, тя е била здрава, ако тези компании отличници, които са придобити, са били в обсега на банката да влияе. Но те не са били в обсега на банката да влияе, били са в обсега на един акционер на банката да влияе. Добре, и заради това е било посегнато вече, за да няма защо е посегнато в крайна сметка, защото се изгубва контрол от Цветан Василев вече спира да е човека, който върши работа ли? Причините са, че един олигарх решава да стане политически фактор директно. Да финансира политическа партия и освен, че има икономическа власт, както твърди на 25% от БВП, да има и политическа власт. Значи той иска място на масата. Точно така. На още една маса. Има място на масата на банковия пазар, място на масата на икономиката, място на масата и на политическото управление. Ако един човек го направи с собствените си пари да ги извади, а не с парите на другите, които управлява, нали, има нюанс тук. А добре, от фалита, в крайна сметка, какви активи, какво е загубено? Ами, то точно за това става дума, че критиците на фалита на КТБ казват, че тя имала страхотни активи. А тези, които подкрепят фалирането на КТБ, казват, че тези активи не са имали необходимото качество. Какво значи качество на активите на една банка? Означава те да й носят насрещни пари, след като тя отпусна пари на заем. И тук въпросът е как може банката да е инвестирала в предприятия отличници, а пък кредитният й портфел да бъде оценен на нискокачествен. И всъщност точно това се случва. В лятото и есента на 2014 година се наемат 3 компании, мисля, че са Ernst & Young, Deloitte и AFA, които правят преглед на активите на Корпоративна търговска банка и ги оценяват. Преглед на активите какво означава? Взимаш предвид какви заеми са отпуснати и другите активи и мислиш, че при някакви сценарии дали каква част от тия пари ще се върнат. Най-черният сценарий, например, е, че имаме COVID, спират цялата държава. Образно говоря. За да схематизирам по най-простия начин да разберат хората, затваря се държавата, няма движение в икономиката, дори тия предприятия да съществуват, те не работят, не дават пари на банката, но няма решение, както тогава имаше решение, нали, в крайна сметка регулаторно да се позволи заемите да се разсрочат за някакъв срок, нали? Ако това се случи, колко, например, ще си събереш, ако тия предприятия се наложи да ги продаваш като недвижими имоти и машини, а не като бизнеси, които произвеждат нещо и си връщат заемите с печалбата, с приходите, които правят. И всъщност тогава става ясно, когато се оценява кредитният портфейл, че той трябва да бъде сериозно преоценен надолу, не защото предприятията не струват, а защото банката няма контрол над тях.
И точно това, което се случва в последствие, някои казват, банката, нали, бяха откраднати чрез и еди какво си, възможността те да се откраднат се залага именно през това, че се отпускат кредити на SPV, което купува фирмата, и банката няма директен контрол над самия актив предприятие, а има контрол над някакви SPV-та. И тук съм си направил справката, всъщност, какви са преоценките, а именно кредитен портфейл за 5 милиарда и 300 милиона лева към 30 юни 2014 година е бил обезценен на база на анализа на тези три фирми с 4 милиарда и 50 милиона лева кредитен портфейл. Инвестиции на разположение за продажба, т.е. инвестиционен портфейл за 380 милиона, е обезценен с 144 милиона лева, т.е. от 380 на 140. И по тази линия на обезценките, в крайна сметка, от активи към 30 юни за 6 милиарда и 100 милиона, трябва на тези активи да се направи обезценка за 4 милиарда 222 милиона лева, което е сценарий, пак казвам, това е сценарий на потенциалните загуби, които може да проистекат от това, че банката не си е защитила достатъчно добре обезпеченията и вземанията. Тоест не си е обезпечила достатъчно добре вземанията и може да претърпи или е претърпяла загуба в размер на 4 милиарда и 200 милиона лева. И това е така наречената, когато ти претърпиш такава загуба, ти трябва, първото нещо, което минава, е да намалиш собствения си капитал. Ако собственият капитал се окаже недостатъчен да покрие загубата, тогава банката се оказва с потенциално или реално, т.е. ако е на база на преоценки в сценарий, е потенциално отрицателен капитал, ако е в резултат на истински загуби, е в реален отрицателен капитал, т.е. нейният капитал вече е изяден от загубата и дори загубата започва да яде от парите на хората, които са си вложили. Т.е. когато тръгнеш да се разплащаш с вложителите си, ти не можеш да им върнеш парите на 100%, защото си претърпял загуби, които са надхвърлили размера на собствения ти капитал. И това е така наречената капиталова дупка, заради която КТБ е обявена в несъстоятелност. И тук идва пък следващото нещо. Има, нали, всички казват, че Оманския фонд иска да се спаси КТБ, прави предложение, с което да се налее нов капитал, нови средства да се дадат на банката, тя да се оздрави, да си събере част от активите и така нататък. И понеже се отхвърля предложението на Оманския фонд да се оздрави банката по начина, по който Оманския фонд предлага, Оманският фонд, т.е. сувереният инвестиционен фонд на Султаната на Оман, нали, или известен като Омански фонд, който е миноритарен акционер в КТБ, завежда дело срещу България. Международно арбитражно дело в Вашингтон пред Международния център за разрешаване на инвестиционни спорове на Световната банка. И тук изниква една спекулация. Понеже точните текстове гласат, че фонда сам се отказа от претенцията си от България, но отказът му е облечен във формата на решение на арбитражния съд, че България е победител, но той се отказа в фонда на Султаната на Оман, сам се отказа от претенцията си. Хора близки до мажоритарният акционер, включително дъщерята на Цветан Василев, Радосвета Василева, и самият Цветан Василев, нали, твърдят, че това не е точно спечелено дело от България. Ами имало някакво споразумение, което е останало тайно от публиката, че може би ние сме дали някакви пари на оманците, те да оттеглят искането си, но за пред хората да остане, че делото не е спечелено от оманците и политическата класа да има
както се казва, чисто лице да се изправи пред публиката. Това е конспиративната версия. Версията на държавата е: спечелихме си делото, а оманците се отказаха, просто защото знаеха, че ще загубят и спряха да наливат допълнителни разходи да правят. Това, което се губи в прочита на нещата е, че всъщност и когато водиш такива инвестиционни арбитражи, много често адвокатите, които те представляват, и те могат да ти кажат, те са загрижени за репутацията си, могат да ти кажат: делото отива на загуба, прекрати го тука, ти, за да не ни се наложи на нас да отчетем в статистиката ни, че имаме загубено дело, когато знаят, че делото отива на загуба. И много е вероятно точно това да е обяснението, защото в своята защита България привлича като становище експертно, който прави проучване на законовата база, на реалността в КТБ, подуправителя на Bank of England, на английската централна банка, сър Пол Тъкър. Го привличаме като експерт, който да свидетелства в делото. И в неговото заключение той казва, че планът на оманците за оздравяване на КТБ е, и тук ще го кажа и после ще обясня на български език, за да пълня мащаб на това. Той каза, за широката публика, той каза: не е невъзможно предложеният план за оздравяване от страна на оманците да бъде big incomprehensible rubbish. И сега тук малко урок по английски за незапознатата публика. Comprehensible означава нещо всеобхватно, което обхваща един въпрос от всички страни. И ако каже, ръбиш, big означава голямо, ръбиш означава букук. И ако кажеш big incomprehensible ръбиш за предложения от оманците план, то всъщност казваш, че планът е такъв голям букук, че къла не може да пробере как може да се роди такъв голям букук на български език. И след това вече сър Пол Тъкър, бивш подуправител на Банка в Ингланд, показва, нали, че по този начин стои плана на оманците, всъщност вече става ясно, че той увисва. И като увисва, и арбитражният съд ще отсъди в полза на България, и оманците си свиват платната, но понеже са завели дело, то трябва да приключи с отсъждане. Те колкото да си свиват платната, все пак приключват с отсъждане в полза на България. И България не е осъдена, си печели делото като ответник срещу султаната на Оман. И всеки, който опитва да каже, че банката е могла да бъде спасена, добре да знае, че според сър Пол Тъкър, плана за спасяване на банката, единственият ангажиращ до някаква степен план, подписан от някой, който иска да участва в спасяването на банката, този план е един голям букук, който акъла не може да го побере. Добре, аз си представям, че пък тези оманци са им е било казано, че ето ние може да продължим тази схема във ваша полза. Не, тук не мога да разсъждавам. Какъв е мотива на оманците да искат оздравяване на банката, не мога да разсъждавам. А ти запознат ли си с какъв е бил този план всъщност? Предвиждал е държавата да даде едни пари. Коя държава? Българската държава да даде едни пари за стабилизиране на банката, също така акционерите да потърсят да дадат някакви пари за оздравяване на банката и да се привлече още един инвеститор, ма с много малко пари, само 100 милиона, в лицето на Gemcorp, които сега държат Левски. И както и да е, но те са само 100 милиона при дупка, при капиталова липса за 4 милиарда и 200 милиона, 100 милиона са една 42, нали. Тук вече валутите не са, защото едното е 100 милиона долара пък там, но както и да е, много малка част пренебрежима, а държавата да даде някакви пари. И смисъл, да ги даде тези пари, без да придобие акционерен дял, как може това да се случи? Тоест, интересът, предложението държавата да даде пари, но условията, при които ги дава, именно прави от плана един непонятен, невъзможен за обхващане букук. Добре, в филма мен ми направи впечатление участието на двама човека. Единия беше Росен Плевнелиев, другия беше Гешев.
Да. И ми е интересно пък те са намесени по някакъв начин с клевети в медиите, които пак не ми е ясно за какво става въпрос. Росен е пак обвинен, че е част от цялата схема. Сега, аз ще кажа малко интро. За мен Росен Плевнелиев беше много лош президент. И това, което ще кажа, нали, хората могат да го преценят през призмата, че аз имам негативна нагласа към него. Само ще ти отбележа, че във филма ми направи впечатление, той беше с една значка. И тази значка аз мисля, че е нещо свързано с Украйна. То се оказа, че е значка, която е най-високото ниво на награждение, на което могат да дадат румънците, е румънска звезда. Ами той всъщност е... вие си спомняте в началото, преди Румен Радев публиката може би си спомня, че в началото за Румен Радев много Росен Плевнелиев говореше: мене колко добре ме приемаха навсякъде по света, Румен Радев в изолация, никой не иска да се среща с него. Мина малко време. Първо видяхме, че и Румен Радев почнаха да го приемат по света. Второ, видяхме един още по-харесан и по-добре приеман президент, Зеленски, докъде докара държавата си. Mm-hmm. Тоест, това да те харесат чужденците далеч не е най-добрият атестат за качеството на един държавник. Сега, за Плевнелиев мога да кажа само едно. Той обясняваше как има срещу него атаки, клевети, включително в германските служби са пращани сигнали за негова корупция, а пък в България му правен данъчна ревизия, включително в, ако не се лъжа, на бъдни вечер му е подкарана ревизията и медийни атаки. Не мога да говоря колко това нещо е основателно, колко е неоснователно, но ще потвърдя тази отвратителна българска черта да се топим и да се клеветим постоянно пред някого, включително и пред чужденците. Той каза, че германските служби са му показали всички сигнали срещу него. А сега колко българи ходят да говорят пред Американското финансово министерство, пред американските служби, че някой тук бил корумпиран. Включително сега разбираме, че вътрешното министерство, въпреки че по Конституция България трябва да си пази гражданите от санкции на трети държави, въпреки че по европейски регламент санкциите на трети държави не се прилагат в Европейския съюз, нашето вътрешно министерство решавало да сигнализира американците, че някой тук работил за заобикаляне на техните санкции. Ма ти си длъжен да си пазиш хората, дори те да са си създали мрежа за заобикаляне на тези санкции. Ти си топиш собствените граждани като институция пред чуждо правителство. И тук, нали, всъщност при Росен Плевнелиев няма да кажа нищо за неговата съпричастност или липса на съпричастност към КТБ, защото не знам да има такава или да няма такава, но ще кажа, че и той става жертва на това отвратително замеряне с кал, включително тук, пак в неговия филм, виждаме, че някакви граждани дават сигнал срещу Делян Пеевски и тези граждани в последствие едната гражданка свършва в екипа на Марин Райков и на Росен Плевнелиев по комуникациите. Един гражданин влиза в антикорупционния фонд. Нали? Другите там са професионални протестъри до ден днешен, нали, организират протести. Тоест това са едни и същи хора, които през цялото време се чудиш откъде тяхната работа е да бъдат професионални жалбари и сигнализатори с неправителствени организации, и от време на време малко работа на държавата и пак обратно се връщат жалбари и сигнализатори. И това топене, то се случва от всички срещу всеки. В крайна сметка стига и до Плевнелиев. Но негова съпричастност и липса или наличие към КТБ, аз не знам и не мога да коментирам. Може би, по-скоро, според мен, тук господин Жечев е търсил малко да придаде тежест на филма, като вкара в неговия сюжет и цял президент. Не, тук това е просто... Това е другата страна на всички разговори, които могат да се водят в България.
която просто търси лица, които може да, както кажеш ти, да легитимират нещо, обаче не може да използваш този човек. Нали? Сега той е бил министър на регионалното развитие в правителството на ГЕРБ, когато неговият вице-премиер издаде препоръки за диверсифициране, но не издаде постановление задължаващо диверсифицирането. Когато неговият премиер каза, ако изтеглим парите от КТБ, ще я фалираме и ще повлечем банковата система. Тоест, той самия опитва да защитава Борисов, като някой човек, който опитал да балансира между Пеевски и Цветан Василев. Добре, кой е Гунев в цялата история? Подуправител на БНБ. Всички опитват да кажат, че едва ли не единственият, който опира пешкира в този скандал е подуправителят, ръководещ управление банков надзор в Българска народна банка към момента, в който КТБ иска обявяването и под специален надзор и допускане на квестори. Това е подуправителят Гунев, който е привлечен като обвиняем в делото. И всички казват, той опира пешкира. Само, че малцина си дадат сметка, че в Българска народна банка има екипи, да кажем, ревизионни екипи, инспекционни екипи, които са именно от управление банков надзор и влизат в банките да проверят, нали, тяхната дейност. И че всъщност човека, който в продължение на години инспектира, надзирава КТБ и не открива никакъв проблем, става подуправител. И след това всички казват, някой бил невинен, ама той никога пък не е имало сигнал за нередности в тази банка. Не е това начин. В смисъл, човека, който е отговарял, след това директно отговарял за надзора, след това става шеф на банковият надзор и се чудиш защо всичко е било чисто и защо изведнъж се е случило това нещо. По същия начин и за аудиторите. Казват, нали, апологетите на Корпоративна търговска банка казват, ние сме с най-високата капиталова адекватност, най-високото качество на активите, така аудиторите от KPMG го потвърждават, само че и най-високия кредитен рейтинг имаме пък от Moody's, ако не се лъжа, коя си е рейтингова агенция. Значи, когато фалира Enron. Може ли само да отбележа пак, че Moody's и как се казаха другите? Другата рейтингова агенция? Те са Fitch, Moody's и още две, JCR и още една. Те са 4 най-големите. Може би още едната, която не може да се сетим и двамата. Те пак са отразени вече в случая с финансовата криза, че те там са давали фалшиви оценки за кредити. До там ще да стигна. Не са давали фалшиви, а неадекватни. Добре. Неадекватни оценки. Точно така смисъл. За КТБ или за... За световната финансова криза, тези институции, които фалираха, всичките имаха най-високия рейтинг 3А. В случая с КТБ пак имали висок рейтинг КТБ. KPMG били казали, че имат потвърдили висока капиталова адекватност, така активи и прочее. Всъщност, когато става скандала с фалита на Enron в началото на този век, края на миналия, това е един финансов скандал в Съединените щати, един от големите. Тогава аудиторските компании са 5-те големи. Deloitte, Ernst Young, KPMG, още едни и Артър Андерсън. И след като Артър Андерсън се провалят в това да аудитират правилно Enron, т.е. Enron фалира, въпреки че Артър Андерсън казва, че те са окей, доверието в Артър Андерсън се срива и те спиват да съществуват като Артър Андерсън. И тук в България всички се крият зад KPMG, казаха ние колко е хубава Корпоративна търговска банка. Само, че може да се обърне лентата и на другата страна. Не, че КТБ е била страхотна банка, потвърдена от KPMG, а може KPMG да са били поредните
спомоществователи или глупаци подведени да кажат, че КТБ е страхотна банка. И по тая линия даже има и призив комисията там за надзор на регистрираните аудитори за малко не отнема лиценза на KPMG през 2015 или през 2016 година. С един глас при гласуването те спасяват лиценза си. Добре, в цялото това нещо, какво се опитва да каже пък Цветан Василев? Че той е ограбен ли, че той не е участник, че той е невиден ли? Какво? На първо място всички искат да кажат, че Те са чисти. те са чисти. Тоест и не сме правили нищо нередно, и не сме допускали грешки. Тоест банката не беше фалирана нито защото сме некомпетентни, нито защото сме нечестни. Обаче те не могат да смисъл, като ги накараш да обяснят SPV-тата. Нали? Там директно те не лъжат. Един от директорите каза, да, отпускаха се заеми на шофьора на директора на банката. Нали? Имаше такова изказане, отпускаха се кредити на шофьора. Кредити на този, кредити на онзи. Извинявай, това нормално ли е? Шофьора каква точно компетентност има да бъде собственик на фирма, която взима 8 цифрени кредити или 7 цифрени кредити. Това са лоши практики и всичките директори са били, големия шеф казва, ние изпълняваме. И тук това пак се връщаме към нещо, което съм наблюдавал на други места. Например, ако Марк Зукърбърг, го вземем за пример, или Елон Мъск, те са собственици и главни изпълнителни директори на бизнесите си. В България собствениците предпочитат да бъдат председатели на надзорния съвет. Тоест, те да не носят директна отговорност за оперативното управление на фирмите. И това, което се случва, е надзорния съвет, той просто може да смени директорите. И директорите, за да не бъдат сменени, изпълнят каквото им каже шефа на надзорния съвет, само че потенциално, само че шефа на надзорния съвет реално, формално, никъде няма документ, че той е дал разпореждане нещо да се случи, а той да е дал разпореждане, той няма право да даде такова разпореждане. Оперативното управление е отговорност на оперативното ръководство, надзора се грижи то да се случва по правилния начин и в съответствие с стратегическата визия на собствениците. Но всички в България, във всички едни скандали, които и включително фалита на Кремиковци, и там Прамот Митал беше председател на надзорния съвет, а си слагаше разните индийци и Александър Томов за главни изпълнителни директори. И в някои други винаги и всъщност това е нещото, което като законодателство ти не можеш като не изследваш връзката между... Тоест, ако нямаш специално законодателство, което да обследва връзката как надзора влияе на оперативното ръководство, на тебе единственият ти начин да подгониш една такава конструкция е по линия на това да търсиш наличие на организирана престъпна група. Тоест някакви хора да нарушават закона в съгласувани действия с някакъв друг, който пък да им е шефа и да им го възлага това нещо. Не знам как е уредено това нещо на Запад, дали има специална регулация за отношения надзор оперативно ръководство, но в България, понеже тази регулация е много формализирана, в крайна сметка всичките големи шефове предпочитат да бъдат в надзорния съвет и шефове на надзорния съвет. А какво се случва? Отговорност носят други, но пък ако реши държавата да преследва, тя може да преследва единствено по линия на предполагаемо ОПГ, организирана престъпна група. Добре, какво е... Има ли това връзка с малката ножица при заплатите? Това пак от филма, защото там се казва, че или във филма, или беше в интервюто на един от директорите, друго интервю, което даде, че при банката била много къса веригата на докладване от служител до ръководство и била много по-малка, т.е. разликата между заплатите на изпълнителските нива и тази на големите ръководители е много малка. Ако ти си дал 10 милиона на шофьора си,
там няколко милиона на шофьора си и този шофьор знае, че е директор на водопад и няма никакъв контрол на това, което се случва. Трябва да му дигнеш заплатата на този човек, за да не се притеснява и да не побегне. Директор на водопад. Естествено, че трябва този човек да го мотивираш. И обратно, когато една банка е точно този тип да бъде отначало бутикова, а после фокусирана в конкретни дейности, без широка клонова мрежа, отново нещата отиват на това, че да, нормално е да бъде къса веригата, иерархичната верига от най-горе до най-долу. Добре, какви са последствията от фалита на КТБ в крайна сметка? Какво сме, освен банка, която сме загубили и как активи на много хора? Над 100 000, които са вкарали. Последствията са, че някои хора забогатяха. И... В същото време някои кандидат-управленци загубиха шанса си да управляват тази държава. В същото време някои хора пък извадиха късмет, защото и до ден днешен имат невърнати заеми, които няма да върнат. И защото не ги преследват, и защото те са се погрижили това да не се случи. Последствията са, че, например, аз между 3 и 4 клас кандидатствах в паралелка за рисуване в 129-то училище, което е на Влоги Георгиев и дели сграда с Испанската гимназия. Имах някакъв талант да рисувам, нашите искаха да го развивам. И се явих на изпит за паралелка с засилено изучаване на изобразително изкуство. И там задачата беше, казаха ни, това е елипса, интегрирайте елипсата в 6 различни рисунки. Добре. И ти се чуеш сега. Най-лесно е елипсата, е топка за американски футбол или за регби. Штръкел. Ама какво още може да бъде? И я правя прозорец на самолет, на совалка на НАСА. Правя я тяло на раче, пускам краченца, нали, щипки. И така направих интегрирах я, нали, в няколко неща. И смятам, че беше много смело да направя елипсовидни прозорци на совалката. Но очевидно въображението ми мина и ме приеха в тази паралелка. Но при затварянето на КТБ на мене аз много пъти съм седял и съм разсъждавал. Сега тя е под специален надзор. Не може да се теглят пари. Не може така. Може ли тази банка да бъде обрана, докато е под специален надзор? Оказа се, че може. Цесиите, аз дължа на банката 5 милиона, намирам някой, който има да си прибира от банката 20 милиона и му казвам, ти оттам нищо няма да вземеш. Ама, айде, дай ми... Добре, също не, чакай малко. Аз дължа на банката точно така 5 милиона. Някой има да си взима от банката 20 милиона. Аз отивам при него и му казвам, айде, ако обичаш сега, така и така няма да вземеш нищо. Дай, ще ти дам едни пари тук 2-3 милиона, колкото наистина да не си пълно капо. А пък аз с твоите вземания от банката ще си прихвана моите 5 милиона задължения и няма да ги върна. Цесиите. Ето това нещо оказа се, че за мен беше огромна изненада, че въобще закона го позволява, но пак е в плод на нечие въображение, каквото аз не съм имал. И т.е. хората с въображение, хората с познание над вратичките, оказа се, че в България наистина може да се обере затворена банка. И то документално. Не като в Англия да пробиеш да пробиеш трезора, да спреш алармата, да спреш алармата, да пробиеш трезора, а легално, документално да си банката да я изпразниш от към съдържание, просто защото закона го позволява и то когато е точно под специален надзор и е затворена и ти да го направиш това нещо. И да се знае кой си в крайна сметка и да всичко да е точно в крайна. Най-често да.
Очарователна история. Но пак ние тук сме преживяли калина неща. Чистачка в затвора гони затворници, които излизат от него. Друг човек просто си излиза в багажника на колата. И как да не си горд с такава държава? Не, в смисъл, етапа на страна, че е пълно с абсурди. Т.е. обратното. Много си обичам държавата, въпреки че е пълна с тези абсурди. Това е положението сега. Ако нямаме инстинкта да се учим от грешките си и напротив, даже да се образуваме и да се учим от чуждите грешки, ще се случат тези неща и деца вика, ще продължаваме и ще повтаряме старите грешки. Добре, то виси едно дело. Mm-hmm. То какво се разследва в това дело всъщност? Честно казано, тук мога да отговоря само със силата на въображението ми и ще кажа, че най-вероятно това дело се тика до момента, до който чисто и просто ще настъпи давност за престъпленията, срещу които се води и ще се закрие по давност. Нямам юридическата подготовка, за да направя по-задълбочен коментар. Според мен топката се тупа, докато нещата не отпаднат по давност. Но пак докато не отпаднат до давност, хората, които са може да бъдат подведени под отговорност, са заплашени, предполагам. Винаги са точно така, с едно наум, че може да понякога на свидетеля да му се смени качеството на обвиняем или пък обвиняемия да бъде ефективно подгонен, а не само формално. Виж, аз докато те слушах, направих паралела. Единия беше с филма Казино, където Робърт Де Ниро, постоянно си сменяше длъжността. Беше, това е нещо, което каза за управителния съвет и така нататък. Цялостно историята на КТБ изглежда като във филма Ирландецът. Ако си го гледал. Не съм го гледал. Значи ще трябва да го гледаш. Значи, хората не знаят, ама аз днеска ни в клин, ни в ръкав те хванах тук в 3 часа медия да гледаш, да опровергаваш. Не, виж, лошо няма. Така или иначе, добре е да съм осведомен. Потвърждават се някои мои очаквания, че нямах високи очаквания и към интервюто на директорът на КТБ и към филма. Сега няма да кажа, че са лоши. Просто за някой, който е в това блато като икономически журналист, трудно може да му се даде нещо ново като информация. За публиката по-скоро смятам, че се пропуска основното. Тоест дават се много факти, но на тези факти им липса един огромен контекст. И този огромен контекст е, че в България много хора искат да видят Делян Пеевски вън от политиката и за това винаги гледат да бутат нещата само до това да покажат ролята на Делян Пеевски. А комплексността изисква да видиш ролята на всички. Тоест, Пеевски може да е част от тази система на порочност, в която КТБ приключва, но тази система създава КТБ при управлението на Иван Костов, който е любимец на хората, които днеска се правят на възмутени. Че тя даже и партията на Иван Костов ДСБ си държеше парите в КТБ. Имаха длъжник ковчежник, когото уволниха след като КТБ си отиде и се оказа, че партията е загубила пари. Но това го направиха след като стана публично достояние. Си го махнаха сърдити, че са загубили парите, а го махнаха, когато стана ясно, че са имали пари, които са загубили. Тоест, ако искаме да разглеждаме КТБ, трябва да... Тоест, ако имаме политически цели да се отстреля някой, може да се целим в него. Но ако като общество искаме да извлечем някаква мъдрост, трябва да разглеждаме КТБ като елемент на система за политическа корупция и тази система трябва да държим сметка не само за участниците в нейния финален етап, а за всички и на предишните етапи и за създаването на тази банка и за ролята и в системата и за всичко останало. Добре, като
по времето на СДС е създадено КТБ и пък СДС и Костов са имали огромна заслуга за приватизацията. КТБ участвал ли в тази приватизация? КТБ? Да. Нямам представа. Защото ето тук това е интересен въпрос сега, защото ако цялостно това е била банка, през която с държавни пари да се взимат бизнеси, нали, ето Да. имаме Тоест, дали тези бизнеси се взимат бизнеси с държавни пари се взимат бизнеси? Дали тези бизнеси се взимат от частни собственици или пак от друг джоб на държавата? Но и ето, нали, имаме приватизацията, което се счита за нашата най-голяма травма в последните години. Приватизацията е, значи... Не, имам предвид, Да. че човек, който е инициирал това нещо, изведнъж някак си е свързан с инструмент, който може да му помогне той да е бенефициент на това, което е направил. Еми... Права ли го правилно тази връзка според тебе? Между Костов и Цветан Василев ли? Да, Много е правилна връзката. Да, правилна е. Естествено. Да, то даже Радан Кънев пък каза в едно изказване, ако ние бяхме във властта, можеше да не се стигне. Абсолютно е правилно. Сега Костов поне имаше заслугата, имаше достоинството. В един момент каза, логиката е, че като изпуснеш нещата от контрол, вече не можеш да се върнеш като директор на банката. Нали, той това казваше. Коментарът му беше принципен, но имаше предвид, нали, че старото ръководство на банката, нали, вече е загубило легитимността. Т.е. и да се спаси банката, няма да бъде същото ръководство след това. Той имаше достоинството поне този коментар да направи. Но ти да допуснеш като премиер командира с достъп до всичките разузнавателни, контраразузнавателни сводки, включително и до, нали, на ГДБОП и на контраразузнаване, вътрешно, външно, икономическо. Кой знае какви служби има още, не съм експерт. Да допуснеш банков лиценз да се продаде на група офшорки, трудно можеш да го обясниш с пропуск по невнимание или проблем на растежа. След като 4 години по-рано си гасил пожар от фалита на 13 банки. Аз конспиративният ми ум вече почва да тръгва в някаква много странна посока. Аз след това разкритие за кога е създадено по времето на СДС и така нататък. Тя е била банка в банката. Mm-hmm. Банка, корпоративна търговска банка в Българска външно-търговска банка. Но реално реално не е функционирала кой знае колко мащабно и активно и затова образно се приема, че е била просто банков лиценз или едно юридическо лице, което едва след като излиза от баланса на Българска външно-търговска банка, започва да добива облика и статута на пълноценно юридическо лице с истинска стопанска дейност, самостоятелна, видима и така нататък. И това коя година става всъщност? 2000-та. Добре, значи Костов е чист. И всъщност Костов управлява до октомври 2001 година. Чак това са първите избори, на които аз имам право да гласувам. Гласувах за него, но на власт дойде Симеон Сакскобургготски. И така че всъщност точно при неговото управление е станало това. Добре. Мисля, че това е перфектен край тук с една хубава мистерия. Ако имаш нещо да добавиш, добави. Скъпи приятели, не проследих фалита на КТБ като журналист. Дори не проследих самото развитие на КТБ като журналист. Винаги КТБ е била в периферията на моето професионално зрение като оперативен журналист. Но през 2013 година получих шанса на живота ми да специализирам в Оксфордският университет. И там трябваше да направя доклад на някаква тема. И всъщност си избрах като доклад да опиша вредното влияние на олигархията върху икономическия живот в България. И в него се вижда, че не говоря само против Цветан Василев, говоря и против Делян Пеевски.
Говоря и против собствениците, тогавашните, те са същите, на Първа инвестиционна банка и техните вложения в Банско. С времето няма как да с информацията, която получаваме, с нещата, житейските и професионални уроци, които научаваме. А ако щете и чисто емоционално, няма как да не си изградиме антигерои и любимци, хора, които харесваме, които не харесваме. Най-вероятно ще кажете, че не съм бил достатъчно остър към Делян Пеевски в това ми гостуване, в тази колаборация. Но аз смятам, че всъщност, когато съм писал за Делян Пеевски, съм го правил преди да стане модерно и преди всички да тръгнат да пишат срещу него. А това, което днес казах, се надявам, ако пак правим филмовите аналогии, в Красив ум с Ръсел Кроу, когато го запознават с другите там математици, той директно казва на един: прочетох публикацията ти, лишена е от нова идея, няма нещо новаторско в нея. Тоест, аз се надявах с това предаване, и пак ще уточня, че всъщност импулсът дойде от него, не съм му предлагал да правим това предаване, но се надявах моя принос да бъде в това, че да обърнем и да разглеждаме явлението КТБ не като инструмент, в който сега всеки да намери някой враг, когото да отстреля, или злодей, който да сатанизира и така да си обясни вселената, в която живее, а по-скоро, ако може да разглеждаме явлението КТБ като процес и като източник на мъдрост и грешки, които не трябва да се повтарят. Нека хейтерите мислят, че съм човек на Пеевски. Няма никакъв проблем. Нека всеки да си прави каквито иска други изводи. За мен успокоението е, че в крайна сметка, да, някой може да каже, че както, нали, а вие защо биете афроамериканците, и че пренасочвам огъня към някой друг. Но никой не може да оспори, че приватизацията на банката е порочна. Никой не може да оспори във времето нейното развитие как съвпадат негативните процеси с конкретни политически сили. Тоест, отговорността, която трябва да се носи, тя може спокойно да се насочи към всеки, но не само към всеки по-равно, а към всеки според колкото заслужава. И в крайна сметка надявах се да дам някакъв принос за разглеждане на това нещо в контекст. Нещо, което вярвам, че твърде много са фокусиранията, както се казва, от това да гледаш гредата или клечката пред окото ти, не виждаш гората. Надявах се да постигнем точно обратният ефект. Ако сме успели, се радвам. Ако не сме успели, ще си понесем хейта. Този, който ще се напише и излее като коментари отдолу, и този, който ще се премълчи. Но както и да е, действахме водени от най-добри намерения. Надявам се, че бяхме полезни. Ако и вие смятате така, може да харесате видеото на моят канал и на Тома, съответно всичко опира до пари и Кажи речи подкаст. Можете да се абонирате. Не е страшно като се абонирате, не е нужно и да ни гледате пак, но факта, че има абонамент, кара алгоритъма да поднесе видеото и на някой друг, който може да не знае. Така че, ако сте доволни, може да ни направите тази услуга в опита да популяризираме каналите си. Аз ви благодаря за вниманието. Аз съм Стефан Антонов и до нови срещи.